Здравейте! Отново сте с Hell Devils и Zipperoless. Довърших беседката. Ето така ще е. Супер. Може да се отварят. И да видим нещо ново. Какво да правим? Да, Zipperoless много ми изчезва интернета и ужасно моля да не извините. Ще му кажа да си го оправи. Не знам какво да строя. Да. Искам да ви питам. Който разбира много от Feed the Beast, много про на Feed the Beast, как да си направя MFE система? Ако съм го казал първи епизод, извинявайте, но много ми трябва. Имам MFE, пълно е и само си зареждам инструментите и други неща. Да, сетих се какво ще правим. Взем малко от това. Ще си направим не мазея, кошче за лава. Кошче за лава. Лавата ще изгаря предметите. Вие това го знаете. Или пък този епизод не знам какво да правя. Казвайте какво да строя. Сетих се. Ще правим нещо. Да, това копая. Ето така се прави. И за другия епизод ще се подготвя и ще си направя сабя от Nano Sweet. Нали така беше? Nano. Сабя, да. Меч. Ще си го направя. Лесно е. И по-нататъка, като се развием още повече, ще си направя и броня. Тази броня пак е от кристали и когато ми свърши, казвайте просто как да си ги направя пак наново. Защото не знам и си ги читвам си ги, да, но махам старите. Искам да играя без чит и кажете как да си ги оправим. И тази дупка за първи път я видях. Гледам долу Снупс много. Почти всичките видеото съм им изгледал. И оттам се научих да играя Feed the Beast. Да видим нещо друго. Ще си направим капсула ферма. Стига толкова. Тук съм отново, кучето ми почина да лае. И продължавам с кактусовата ферма. Ето го пак, не знам защо поудява, просто на моменти това ме нерви. Няма да става. Пак започна да лае. Много се извинявам, но другите епизоди ще го разкарам от стаята просто. Ето го пак, поудява, не знам защо е така. Много ме нерви. И може да пострада скоро време. Луда работа. И някой ми пише по скайп и да, това беше втория епизод, както Кактусовата ферма и дано да ви хареса.
Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. И това е. Чао!